Здравейте, рикошетъри, аз съм Котошо Кракен и днес грабим замъка на дядката, предполагам. Така че, опа, много мразя така, като ми пада микрофона. Е, да започваме с грабежа, опа. Здравей, дядка. Как я караш? Тъй. А, между другото, да вземем и това. Е? А? Как? Marching. Marching bones. Тоест, това е за скелетите. И доколкото разбрах, един приятел ми каза от училище, че тези банъри всъщност са за украса и така. Опа. Интересно. Не мога да му унищожа това. А, стига бе. Еми, добре, карай. Така. Поне да му взема книгите и работите. Тук каквото и да има. Добре. Явно ограблението на замъка няма да е такова, както го очаквах. Защото мислех, че ще мога да... О, лампа! А? Опа, той има не тря... Или, не знам. Всъщност, не знам, ще ми трябват ли рафтовите или не. Чакайте, че там има още нещо, все пак. А, отвара. Добре. Така... платформа. А. Добре. А, чакайте, това кинеф ли? Какво? А, не, стол е. Ей, значи то с... Така, микрофона ужасно много пада. За което не го харесвам. И ми трябва по-хубав, обаче първо ще се взема по-хубав компютър, че тогава микрофон. Все пак. Дап. Та така, надолу няма... Чакайте да му изкъртим вратата. Ооо, опасен съм. О, има си даже ключ. Вай, сериозно. Така. Лампата, добре. О, не, убих катерицата без да искам. Не, защо тя се наумотава около кирката ми? Този живот е нечестен. Оу, гоблинче. Така... сега ще трябва да измисля вариант да се кача там горе. Така. Надявам се да разбирате за къде горе говоря. Това ще ми трябва. Така. Опа, не. А, нещо. Чакай. А, да, тук съм. Така. Обаче няма да ме стигнат май. А, не, ще стане то. Ще стане тази работа. Тази работа. Добре, готови? 3, 2, 1. Успях. Така. Прескочих му замъка. Сега да видим има ли нещо от... Опа. Не искам да се прибия. Се опитам да ползвам тактиката за катерени. Добре, става. Идеално. Така, видях там тин отдолу, под земята. Тина е вид метал. О, тикви. Така, не си нося брадвата, иначе можеш и малко дървета да взема. Дравца за зимата. О, боже, синьо желе. Така. Ей, кой искаш от мене? Така, тикви, колко много тикви. Тикви. Грозна селска тиква. О, островче. Виждате ли го, какво красиво? Да. Така. О, палми, краб. Вижте даже, не. О, what? Who might you be? I totally wasn't just drowning or anything. Quest.
I was trying to sleep by the hill lakeside when this fish swooped down at me. It was flying. It also had the face of a lady and had feathers. I think I screamed louder than she did. Hey, you, go make her pay for scaring me like that. Nisam siguran. Oh, Harpija. Извинете ме, сър, но няма да ви помогна днеска, защото знам какви грозни са харпиите. Ехо, звезда. Това крабо ли? Защо просто не натисна едно? Или скрол? Както иде, на кой както му е удобно. Краб! Не, той уби краб! И предполагам, че това е края на света, by the way. Не като края на света ми... Не апокалипсис, ами границата. Все пак това е малък свят. Искам това дърво. Искам тази палма. Обаче няма да мога да я взема. Ей ти. Здравей. Колко живот има? 250. Не е честно, има повече от мене. Еми, добре хора, да видим мога ли да се направя съндък. И да видим тази грозна харпия. Ами не, не мога. Не бих рискувал. Не знам. Бе, чудя се. Какво прави този грузник тука? Ей. Така. Сериозно се чудя. Абе, дайте да я видим пък. А ако тръгне, много бързо да ме убива, ще избягам като клише. Така. Ей, чичка. Psst, I might have a good job for you. Don't think you can say no either. Да. Добре, приемам предизвикателството. Ехо? Какво става? Не мога... Момент. Така, този човек току-що просто влезе във водата. И тръгна да се върви там. Не знам, странен е. Явно. Явно наистина е много странен. Та така. Така че опитвах се там да повикам тъс харпия или както и да се каже. Обаче не става. И някой да ми каже как, Лиз. Би трябвало да натискам там квест, когато оня ми говори, ама нищо не става. И предполагам, че и тя ще трябва да е през нощта. Или може би тя е на облак. Не, едва ли. Трябва да е в морето. Абе, сега ще видим. Тук ще почакам. Дали да се построя лагерче от пясък? Опа! Неканени гости. По-точно неканен гост. Да. Какво има тук? Hello? Какъв е този лаг? А, камък, добре. Пясъка ще ми трябва. О, имам се даже въже. Еми, добре, ограбих доколкото можех да ограбя от замъка. Защото не искам да слизам долу. Оня скелет да ме убива. Така. Трябва ми светлина. Тук. И тук. Ей, така съм се добре. Айде да сложим една тук. И сега не знам този дали ще се връща или не. Чудно. Ко да прави сега? Дали да копая надолу? Ма не мисля, че това е правилно. Абе, сериозно, какво да правя? Хало? Вой! Боже мой! Това сериозно не го очаквах. Не знам как се чу на микрофона, ама... Боже! Добре,
Това беше интересно. Опа, още една гатидва. Здравейте. Ело? Някой друг? Сега да не се материализира, така да кажем, някой пред мене. Поне тука съм защитен. И не знам какво става тука. Ало? Къде си? Той човек реално запустя на някъде. Опа, зомби, виждам та. Има мисли за тъп. Ей, ей. Зомби, зомби. Зомби. Така. Ей, пак ми пада микрофона. Да видим нещо друго. Hello? Somebody up there? Down, по-скоро ще. Да. Ей, медуза. Съжалявам, че си невинна медуза, ама... О! О, ето го. Здравей! Така. Hey, just sacrifice... Competent fishing master that I've been looking for. Окей. Ето, виждате, нищо не става. Чакай. Не бързай. Пост. Пст. Така. Добре, сериозно, защо не ми дава? Може би ми трябва въдицата. Да, предполагам, ама не съм сигурен. Ей, няма да влезеш в къщата ми. За. Хало? Ей, много ма дразнят, че те си не могат да умират. Ей, вижте го сега, обикаля около мене. На този човек явно му се пикай. Ало, ала тука, в убежището. Ей, грозник. Ей, вижте го. Пак на къде тръгна. Виждате ли? Ей, там си ходи. Ходи се по дъното на морето или океана. Не просто е така. Нали? Е, ужас. Кво сега ще чакаме само? Интересно. Добре, да кажем, че това беше за епизода. Не знам колко дълъг е станал. Ама се надявам да ви е харесал, въпреки че нямаш кой знае колко екшън. Освен с зомбито, което беше сюрприз. Та така. Аз бях Котошо Кракен. Това беше поредния лицплей. Или както и да е, на Терария. И goodbye.